Ако си търсиш процесор или видеокарта, Gplay.bg влиза в кампания с AMD и в полунощ на 3 срещу 4 август стартира промото This is why we game. Намаленията ще бъдат до 20%, а използвайки промокод JENNY получавате и допълнителни 5% отстъпка на всичко. Промото ще бъде валидно до 11 август, а количествата са ограничени, така че побързайте!